70-те години на миналия век в световната архитектурна мисъл назрява нова философия за изграждането на жилищни комплекси. Предполагаемият рай на Земята трябва да излезе извън спретнатата редица от улици и сгради и да се отправи към парка, в сърцето на който се простират отделни жилища. Между тях има въздух, а слънцето огрява навсякъде. Още един град, комплекс край столицата, с районен търговски и културен център, с училища и детски градини, който вече има непосредствен комуникационен контакт с големия град. За главен архитект на супермодерния софийски квартал през 1964 година е определен Богдан Томалевски. Френски възпитаник, който добре познава тенденциите в архитектурата. Младият столичен комплекс се строи върху землищата на тогавашните села Дървеница, Симеоново и Горубляне. Държавата национализира нивите, собственост на отделни шопи, в името на социалистическата мечта. Архитект Богдан Томалевски започва строежа на първата част на Младост и в началото всичко върви по план. Кварталът е рехаво застроен, има много пространства между жилищните блокове, а вижданията му, че в допира с природата човек става по-добър, са почти реални. С времето обаче кварталът започва да се уплътнява и той се оттегля от проекта. Сега тук живеят 30 000 жители, а след разширението ще бъдат повече от 40 000. През 70-те години се построяват втората и третата част на район Младост. През 1980-та е приет планът за четвъртата, а година по-късно и за петата част – Младост 1А. През 1988 година на територията му вече живеят 97 000 души. От синоним на новото жилищно строителство, Младост става известен като една от спалните на столичани, в които те се прибират само за да приспят. Къде се намира комплекс Младост? Шегубийците подхвърлят. Между ЦУМ и Пловдив, Младост е просто един от многото нови модерни микрорайони на столицата. Да, имам един разказ за моя си блок и моя си квартал в Младост 2. Разказа се казва Рожден ден на майка ми в Младост 2. Построили са го този квартал, кръстили са го Младост. Обаче той квартала си остарява, той по блока се вижда. Ако го сравниме с една жена, набръчкал се, брадавици си излезнали под формата на всякакви климатици и сателитни чини и вече не изглежда млад. В същия този квартал някога е живял легендата на българския футбол Христо Стоичков. Великолепно изпълнение на Христо Стоичков! И това е един на един! Ето се и Фодо Илтнер! Се принуден да капитулира! Аз имах един съсед, който беше... След това е много сложно да се повтори правилно, но беше баща на жената, на брата, на жената, на Христо Стоичков. Той един ден ми каза, искаш да те водя при Ицо. Всъщност в нашия блок живееше известна личност, въпреки че сигурно имал пари да си купи страхотен апартамент в София. Всъщност дълго време, той докато играеше за националния отбор, беше световна звезда, имаше златна топка, а си живееше тук в вход за на Блок 204. Днес Младост жъне славата на един от най-модерните и бързо развиващи се столични квартали. Той е дом на бизнес парк София, най-големият бизнес комплекс в Източна Европа. Съвсем наблизо се приютява позабравеният паметник Камбаните, създаден по идея на Людмила Живкова. Езически кръгове и християнски кръст, приличащи на космически кораб, готов да полети. И вие, децата на Земята, вечният символ на приемственост и обновление на живота, сте призвани от проповелите на времето да обърнете енергиите и силата на планетата. Моментът някога е наброявал 107 камбани, поставени от детските делегации, участвали в Международната асамблея Знаме на мира. Младост, единство, творчество и красота.